Trains България Team, една общност, пренесла се във виртуалността, за да отолява страстта си по влакове. Trains е влаков симулатор, който предлага среда за разработване на всякакъв нов железен подвижен състав и обекти. Много фенове прекарват времето си в създаване на мечтата си, свят на релси. Геймерът може да оформя пейзажа, боядисва земята с текстури и създава място, съставено от сгради и други декори, за да се създаде виртуалният свят. Какво правим ние? Пресъздаваме съществуващия български релсов подвижен състав, заедно с обикалящите го гари и други обекти. Така феновете на българските железници могат да се наслаждават на прекрасната ни страна, като карат влакове в Trains. Дори хората, работещи в сферата на железниците, харесват да прекарват свободното си време пред компютъра, играйки с нашите добавки за играта. Кои сме ние и как го правим? Повече от 8 години сътворяваме виртуалният свят. Всеки има разпределена област и се е специализирал в нея. Едни се занимават с заснемане на обектите, което само по себе си е повече физическа дейност и обикаляне из страната ни, но всичко е в името на нашия проект. Други пък се занимават с правене на 3D модели. Така снимките, които са заснети по-рано, се обработват и след това намират мястото си върху създаващия си обект в програмата за създаване на 3D модели. Много повече от хоби е да подкараш влака, гледайки през кабината му и да поемеш ролята на машинист. Това е накратко за нас.